първи финал категория 63 кг да излизат Тодор Козлодеров, Фолкън Благоевград в червения ъгъл. Всичко започва през далечната 1990 година. Както обичаме да казваме, от нулата. Корейското бойно изкуство стъпва в Благоевград благодарение на носителя на втори дан по таеквондо Росен Николов. Амбициран да развива бойното изкуство в областния център, Росен избира малка група от ентусиасти, трениращи други бойни изкуства. В следващите години започнатото от него е продължено от Борислав Витков първи дан и Владимир Гарвански първи дан. След 2 години търсене на идентичност и упорити тренировки за изучаване на най-важните неща в това доскоро никому неизвестно бойно изкуство в Благоевград, се създава клуб и той носи името Фолкън. На практика това е обединението на два благоевградски клуба – Тонгил с треньор Марио Богданов и Чемфорс с треньор Вергилий Ситнилски. Всичко това се случва през 1993 година, а клуб Фолкън става и учредител на Българска федерация по таеквондо ITF. След упорити тренировки и усвояване на основните техники идва ред на проверката на наученото. Първото по-сериозно състезание, в което участва представител на Фолкън, е през 1993 година на Европейското първенство в Хронинген, Холандия, като Благоевград е представен от Марио Богданов. Снимай тия клепари тук, ги снимай хубаво. Второто издание, в което участват представители на Фолкън, е през 1994 година на шампионата на планетата в Куала Теренгану, Малайзия. Клуба е представен от Марио Богданов и Бистра Пангева. От 9 до 11 юни 1995 година в полската столица Варшава се провежда второто световно първенство по таеквондо за юноши и девойки, а Фолкън е представен от Тодор Козладеров, Вергилий Ситнилски, Георги Георгиев и Димитрина Карадакова. Тодор Козладеров завоюва третото място на спаринг юноши до 58 кг. През 1997 година се провежда 10-то световно първенство по таеквондо за мъже и жени в Санкт-Петербург, Русия. Фолкън е представен от Марио Богданов, Вергилий Ситнилски и Тодор Козладеров.
През същата година е организирано и 4-то европейско първенство по таеквондо за юноши и девойки. Таеквондо клуб Фолкън е представен от Биляна Костова, която заема 3-то място форма първи дан и 3-то място спаринг до 48 кг. Петър Дивизиев е с 3-то място на спаринг до 70 кг. Участва и Даниела Стоилова, а треньор е Марио Богданов. Година по-късно, 1998, се провежда Европейското първенство по таеквондо за мъже и жени в Солун, Гърция. От името на Фолкън участват Петър Дивизиев, Тодор Козладеров и Вергилий Ситнилски, с треньор Марио Богданов. Същият състав от състезатели и треньор участват и на Световното първенство през 1999 година за мъже и жени в Буенос Айрес, Аржентина. В същата година се провежда и Европейско първенство по таеквондо за мъже и жени в Ричоне, Италия. От името на Фолкън участват отново познати имена Петър Дивизиев, Тодор Козладеров и Вергилий Ситнилски, като последния печели 3-то място на спаринг мъже до 63 кг. Треньор е Марио Богданов. Ето ни в 20 век, четвърт от който Фолкън печели стотици медали от големи първенства в различни възрасти. Началото на успехите през 20 век полагат Вергилий Ситнилски, Петър Дивизиев, Тодор Козладеров, Борислав Борисов, Стоилко Календерски, Добромир Карабелов, Бистра Пангева, Даниела Стоилова, Искра Чулакова и Димитрина Карадакова. Всъщност това са хората, които успяват с представянето си на големи първенства да сложат името на Фолкън и България на картата на световното таеквондо ITF, благодарение на медалите и призовите класирания, спечелени от няколко първенства на планетата и Стария континент. Щафетата бързо се предава на следващите поколения, а успехите нарастват с бясна скорост. Редом до Тодор Козладеров израстват Николай Кехайов и Албена Ситнилска. Нещо повече, състезател от Фолкън изкачва и най-високото стъпало още преди клубът да е навършил 17-та си годишнина. На Световното първенство по таеквондо за мъже и жени в Талин, Естония, Николай Кехайов печели златен медал на спаринг в тежка категория. Там, където е текло, пак ще тече. Така казват хората. И клуба Фолкън не прави изключение. Дори не тече, а отнася конкуренцията с титли на различни турнири и първенства, както индивидуално, така и отборно. А гръбнакът на националния отбор е изграден от състезатели на Благоевградския клуб. Едно име се откроява определено. Още с първите години след 2010-та. Албена Ситнилска, която не само дава заявка за блестяща кариера, а и помита по пътя си всичко на всяко голямо първенство. 14 европейски титли индивидуално спаринг, 11 европейски титли индивидуално форма, световен шампион индивидуално спаринг 2019, европейски шампион отборно спаринг 2013, световен шампион отборно спаринг 2013. А около нея отново блестящи момичета от Фолкън. Дона Далева, Ивет Шаркова, Елена Самарджиева, Маргарита Стойчева, Любослава Терезиева и Ралица Траянова, които само допълват пребогатия списък с медалисти от клуб Фолкън. Атанас Янчев, Велислав Павлов, Ангел Стоев, Божидар Цветков и Мартин Инкьов, те пък достойно представят силния пол във Фолкън, редом до Тодор Козладеров. Последните 10 години на сцената излиза нова вълна силни, добре подготвени и с афинитет към медалите състезатели на Фолкън. 3 двойки – братята Николай и Илиян Томанови, Димитър и Антон Огорелкови, Нино и Мартин Петрови.
защитават успешно емблемата на Фолкън и влизат в историята като със сигурност няма друг клуб с толкова кръвни братия, изковали грандиозни успехи за един и същ клуб. Любомир Бакалски, Рами Шао и Кирил Илиев. Запомнете тези имена, защото това трио е готово да влезе в книгата за рекордите на Гинес с общ брой 36 медали от световни и европейски първенства. Към тях ще добавим и Дени Велев и Николай Николов, а броя на медалите вече става 57. Атанас Пищалов и Кристиян Ранчов също допринасят за издигането на Фолкън като клуб с традиции. И да не забравим новата вълна – Нели Тодорова, Олег Василев, Николай Ангелов, Георги Ридарски, Любомир Дракалийски, Драгомир Паланкалиев и други, за които тъпърва ще се говори. Звучи добре, нали? Титли, медали, пак титли, пак медали. Ами, това е Фолкън. А към медалите и титлите да не пропуснем и признанието в конкуренцията на другите спортове – спортист на годината и треньор на годината. В ежегодната класация на община Благоевград пробив прави Вергилий Ситнилски, който сваля от трона треньора на бейсболният Бизоните и слага началото на осезаемо присъствие в категория треньор на годината. Тодор Козладеров и Стоилко Календерски продължават тази линия, с която Фолкън затвърждава тезата, че освен състезатели, Благоевградския клуб произвежда и големи треньори. А състезателите, те вече са абонати за призовите места в категория спортист на годината. Тодор Козладеров, Албена Ситнилска и Кирил Илиев са номер едно в спорта на Благоевград в различни години. И така, цели 30 години. А колко още ще продължи, никой не знае, но със сигурност този таеквондо клуб вече е записал с златни букви името си в историята на корейското бойно изкуство.